Ах, и ми държиш тон. Добре. Сега ще ви покажа аз на всички. Приятели, това, което сега ще видите в YouTube, никой до сега не е правил. Затова нека всеки от вас да напише по 5 коментара, за да се разпространи видеото навсякъде. Приятно гледане на всички. Сине, хайде по-бързо, че закъсняваме. На мен ми предстои работа. Мамо, нататък ще вървя сам. Какво значи сам? Да не би да живееш сам? Мамо, да вече съм голям, на 11 години съм, сам мога да ходя на училище. Да не би да се срамуваш от родната си майка? Не се срамувам от те, просто всички съученици вече ходят сами на училище. Не ме интересува какво правят съучениците ти. Мамо, моля те. Всички уроци ли си направи вчера? Да, нали сама ги провери? А раницата напълно ли си събрал? Нищо не си забравил? Нищо не съм забравил. Добре, щом толкова се срамуваш от мен, можеш да вървиш сам нататък. Добре, чао, мамо. А мама няма ли да целунеш? Мамо, стига де. Добре, тичай. Но днес да донесеш добри оценки вкъщи. Добре, чао. Защо точно моята майка е такава? Все се глези с мен, а аз вече съм голям. О, здрасти, Дим. Какво днеска без майката ли дойде на училище? Да, и какво? Просто без майка ти нищо не можеш. Загубения. Какво? Как изобщо стигна сам? Защо постоянно се заяждате? О, мами, си внимавай да не се разплачеш. Айде, махай се вече. Писна ми, постоянно ме тормозят. Здравейте всички. Ясно. Както винаги. О, Настя. Привет, Дима. Здравей, Настя. Направи ли биологията за днес? Нали не ни дадоха биология? Дадоха, трябваше да направим 2 упражнения. Леле, сигурно съм забравил да си запиша. Всички чухте ли? Дима не си направи биологията за днес. Какво? Да кажем ли на учителката? А не може ли просто да млъкнете? Ти защо го защитаваш? Да не си се Какво? влюбила? Настя се е влюбила в Дима. Много смешно. В никого не съм се влюбила. Настя, първо питай майката на Дима дали можеш да го обичаш. Млъкни! На мен ли го каза? Да. Не разбрах. Какво става тук? Чухте ли звънеца? Александра Юриева, просто имаме един нахален в класа. Аз съм нахалния. Така, всички си решавайте проблемите извън училище. Сега започваме урокът. Моля, седнете. Леле, писна ми. Чули, Лигло, ще си поговорим след училище. Защо си се заел с мен? Нямаш ли си друга работа? Моли се. Какво не казах ли ясно? Тишина в класа. Защо все той се заяжда с мен? Писна ми вече. Кой ще ми припомни какво беше домашното? Дима може да отговори. Аз ли? Дима може сам да си отговори, нали така, Дима? Да, мога. И какво беше? Александра Юриева, просто не знаех какво ни беше зададено, извинете. Дима, изправете се, когато ви говори учителят. Станах. Защо не знаете какво е домашното? Не си го записах. А не можехте ли да попитате някой от съучениците си? Можех. И защо не попитахте? Защото тук нямам приятели. Добре, разбрах. Дневника на бюрото ми и сядайте. Защо? За неизпълнение на домашна работа. Може ли без дневника, моля? Ще си го направя за следващия път. Хайде дневника на бюрото ми веднага. Леле, майка ми ще ме убие. Наистина съм забравил да го запиша. И така, има ли още някой, който не е знаел какво ни беше заданието за днес? Не, всички сме го направили. Отлично, тогава има ли желаящи да отговорят? Ясно. Кора от ръце. Добре, щом сте толкова отговорни в изпълнението на моите задачи, нека да извадим двойни листове хартия и сега ще направим контролно. Контролно? Контролно? Да, нещо неясно ли казах? Ама нали наскоро имахме контролно? Няма страшно, ще има още едно. Това нарушава правата ни. Не може толкова често да имаме контролни. Какво? И кой ви го каза това? Видях в TikTok, един юрист го обясняваше. Юрист? А в TikTok не видяхте ли, че не може да не си правите домашното? Не съм виждал. Тогава вижте. А сега изведете двойни листове и започвайте. Леле, целият клас не си направи домашното, ама само на мен ми взеха дневника. Винаги става така, целият свят е срещу мен. Дима, имаш ли лист? Да, имам. Сега ще ти дам. А на мен ще може ли? Той ми иска лист, може би иска да се сдобрим. Имам, ще ти дам. Последен ми остана. Ето, дръж. Благодаря, глупак. Какво значи глупак? Дима, ще ми дадеш ли лист? Настя, прости ми, тък му го дадох на Сергей. Ама аз първа те попитах. Просто си мислех... Добре, не се притеснявай, ще намеря друг. Сергей е пълен лицемер, само се прави на добър, когато му трябва нещо. Всички ли имат листове? Да. Отлично, тогава можем да започнем само 2 варианта. Първи, втори. Дима, ако напишеш добре контролната си работа, няма да ти пише забележка в дневника, ясно Да, ли? Александра Юрева, благодаря ви. Всичко е в твоите ръце. Давам 15 минути за контролното. Можете да започвате. Така, добре. Какво имаме тук? 6 въпроса. Леле, ама трябва обязателно да ги реша, иначе мама ще ме убие. Първи въпрос. Клетъчна структура имат растения, живи организми или живо... Какво? Какво е това? Дима, ако искаш, мога да ти помогна. И аз съм първи вариант. Благодаря ти, Настя. Така, не разбра какво става там на последните чинове.
Дима беше. Аз ли? Дима, контролната работа е самостоятелна, ясно ли е? Да, ясно е. Още една забележка и ще пишеш работата до мен, ясно? Да. Разбрали? Обърни се. Втори въпрос. Раздразнителност е характерна. На кого е характерна? Пети въпрос. Това го знам. В човешкото тяло има повече вода. Отговор Г. Ей, какво правиш? Стига си гледа, обърни се. Не дей да хленчиш, сравнявам си отговорите с твоите. Сравнявай с някой друг. Дима, Да, Настя, какво? на първи въпрос Какво на първи? Не разбирам. Какво е това? Б? Точно, Б. Така, на първи е Б. Вече имам 2 отговора от 6. Какво е на първи? Не знам, гледай при другите. Ти какво нагледаш ли? Дай да препиша. Няма да дам. Така, последните чинове. Казах, че още една забележка. Александра Юрьева, това пак е Дима. Винаги ме кара да му дам да преписва, а аз му казвам, че няма да му дам. Това не е вярно, лъжеш. Така, не възнамерявам да се занимавам с вас тук. И двамата предайте работите си веднага. Александра Юрьева. Дима, казах ти, че ако се представиш добре на контролното, няма да ти пиша забележка. Но ти дори с това не се справи. Ама аз честно не преписах от Сергей, всичко сам си правих. Сергей, дай ми твоя дневник. Да, давай. Нямам дневник. Какво? Как така нямаш? Отвори си раницата. Нямате право да ровите в нещата ми. А ти имаш ли право да ми проваляш часа? Не го провалям аз, а този идиот отзад. Вечно ме разсейва. Аз ли съм идиота? Между другото, той е твой съученик и може да ти стане най-добър приятел някой ден. Какво? Той е приятел. Никой няма да е приятел с него. Ходи с майка си на училище. Това е позор. Хей! Така, ученик, И остани. какво искате от мен? Бързо си забирай нещата и марш при директора. Няма да отида. И не те питам. Александра Юрьева, няма да отида. Добре, разбрах. Ако ти не отидеш, аз ще отида. Ами вървете. Ах, и ми държиш тон! Добре. Сега ще ви покажа аз на всички. Сергей, не трябваше да го правиш. Се тая, поне ще препишем на контролното. Препишем? Може би не трябва. Все пак учителката ще се върне с директора. Така хора, кой вариант е? Сърж, по-добре не дей. Да, по-добре Не не се дей. страхувайте или се същите страхливци като Дима. Не съм страхливец. Така не разбрах. Какво? Какво правите от учителското бюро? Исках да взема химикалка. Лъжеш. Димитър и Сергей, веднага в кабинета ми. Леле, защо пак Бързо. аз? Нищо не съм направил. А вие пишете самостоятелно. Димитър, Сергей, какъв е проблемът между вас? Дима ме разсейваше по време на контролното, аз нищо не правих. Лъжеш, опита се да препишеш от мен. От теб да преписвам, че какво има за преписване? Сергей, защо не даде дневника на учителката за забележка? Защото го забравих. Защо си дошъл на училище без дневник? Не знам. А кой знае? Александър Сергеевич Пушкин или може би Стивън Кинг знае? Лъжец. Разкажете ми, какво се случва във вашия клас? Защо не можете да бъдете приятели? Няма да съм му приятел, той е мамино синче. Аз не съм мамино синче. А защо още ходиш с мама си на училище? Сергей, кажи ми, моля те пред всички, кога спря да ходиш с майка си на училище? Настя? Целият клас ли дойде? Уважаеми учители, молим ви да не наказвате Дима. Сергей винаги първи го закача. това е вярно. Те дойдоха да ме защитят? Сергей, значи така излиза, че всички проблеми в класа идват от Не, теб. всички лъжат. Не лъжем. Не лъжем. Така, добре, деца, всичко ме е ясно. Александър, заведете децата обратно в класа, а ти, Димитри, остани при мен, ще поговорим. Деца, върнете се в час. Моля ви, не наказвайте Дима. Дима, така разбирам, че имаш проблеми в класа. Не, нямам никакви проблеми. Не се притеснявай, можеш да ми се довериш. Няма да кажа на никого. Обещавате ли? Да. Сергей постоянно ме закача, защото ходя с мама на училище и защото съм мамино синче. А какво лошо има в това? Казвал съм на мама много пъти, че мога да ходя сам на училище, но тя ми се кара. Дима, майка ти те води на училище, защото се тревожи за теб. Ти все още си дете и колкото и да се опитваш да си голям, тя ще те пази. Обича те и ще те обича дори когато станеш на 30 или на 40. Да, ама... Трябва да разбереш, че майката е най-ценното нещо в живота. И каквото и да казват другите, тя ще те обича. Хайде така, аз ще говоря с Сергей и ще взема необходимите мерки, а ти няма да реагираш на провокации от съучениците си. Съгласен? Да, добре. Отлично. Бягай в час. Имаш добри съученици. Разбрах, много ви благодаря. Така, мама? Мами, здравей! Сине, какво ти се е случило? Всичко е наред. Мамо, можеш ли да дойдеш да ме вземеш от училище? Приятели, не забравяйте да се абонирате за канала, да пишете коментари, да ставите лайкове и да гледате предишните видеа. Благодарим ви за гледането и до скоро!